когато дошъл тук и като чете, да се научи тази нощта мисъл, да се предигне неговата вяра и да може да практикува Твоето Слово в живота си Божия и да има пробег в този град Божия. Един град на спасение, един град на изцеление Божия на Сибия, един град на святост, един град, в който се проявява Твоята милост и любов Божия на Сибия, един град, наистина, който е в сърцето Ти, Боже, и Ти благодарим за това, че си го избрал този град, че си избрал нас, ние да бъдем тези служители в Него, Боже, да бъдем покорни, да направим всичко възможно, това, което зависи от нас, да бъде този град влязъл в Твоите милости, Боже, в името Господно. Сега те молим отново Ти да благословиш хвалението, да благословиш всеки един ум, всяко едно сърце, всеки един дух, така че да бъдем изпълнени, да бъдем преливащи, Боже, и проканите, капачките да бъдат махнати, Боже, в името на Христа Исус, да можем да достигнем и да достигнем Те, да можем да скачаме. Алелуя, благослови Твоя хваление, Боже. Амин.
Наистина, когато искаме хвалението да свърши, но пък гледам, че има чудесни свидетелства, че много от хората са насърчени, да виждат неща да се случват. И затова сме ги поканили тези хора, да им послужат. Тъй като ние наемаме залата извънредно вчера, днеска целият ден, утре не, се наложи да съберем едно дарение, за да можем да платим тези извънредни служби. Така че можете да го пуснете, иначе ще забравя в края, ще имам молитва. Може би докато как тече това дарение, да ви кажа, за утре утре ще имаме редовна служба. Мирко и екип ще бъдат тук. Така че поканете ваши близки, познати, роднини, хора от улицата, които са болни, които все още не са намерили Господа на силите. Не се срещнали с Него. Дори ако щете много е смело, но мъртви, не живи мъртви. Мъртви, ако щете. Донесете ковчезите, донесете труповете, а ще се моля. Не чувам амин. Амин. Така че ще ви очакваме утре, поканете хора. Ние тази вечер ще, така, в края ще имам молитва също за болно за изцеление, ако имате някакви нужди за да се за тях. Поканете утре хора. Не се притеснявайте, те хора имат изцелител. Ние ще ги срещаме, ще бъдем посредници. Ние сме, но и утре ще бъдем. И в други ден, и така през цялото време. Не знам къде е диско, сме няма значение. Не. Заповядай. Пратим те, че сам ще ви помоля, че си ми те да забъдам. Оле, не приятел. Слушайте ми на вибрация или по някакъв начин. Изключете. Благодаря. Исус Христос е цар на Силистра. Слава Господа. Сега като са течеш хвалението, има такова видение и просто чак са посълзи, защото Господ, как да го кажа, беше щастлив от това, което направихме. Имаше една силна благодарност към нас. И това няма да спира, ще бъде повече и повече. И сега издължително да направим това дължно насърчение. Всеки отбор, разбира се, всеки има някакво впечатление. Не е казано, нали, да не се преснявате, ако не са някакви велики неща, но те са велики, даже които ще направили крачка. Да излезе един от отбор и да разкаже това, което е видял, да за свидетелства, плюс той чухме свидетелства, които има предните дни, днеска също, за изцеление, просто да ги засвидетелстваме и после ще продължим нататък. Съгласни ли сте? Да. Да започнем първо нашия отбор. Коя двете сестри искат? Какво си видя, какво се случи? Да не е от мен, от моите уста. Да, ама заповядал пред. Не се пресняй. Побеждаваме го с свидетелство на нашите уста. В тамарница. Мене какво да разкажа. Може хора, които бяха болни. Някой има да нужда от пари, други от изцеление. И какво като общо, като впечатление, за мен беше за пръв път, нали, да видя на улицата. И в първи момент, нали, не се притеснявах, защото той беше с нас. Да, истината е така, че има човек кураж и той така, нали, показва ни как да общуваме с такива хора. Имаше едно момиче с Даун. Нали, те беше?
Които си спомняш? Ако не, аз ще ви добавя. Да, това момиче беше, не знам на колко година, но малка за грешка. Те обикновено не може да определи човек един от тем. Родителите му бяха там на пеката и малко така недаваща наистина. Малко доста се съмняваха в нещата, обаче в последствие детето, аз видях на лицето на детето сълзи. Слава на Господа. И тя беше докосната. След това... Прето и на пейката имахме прежни, дето имаше краката изцеление още. Първите. Да, първите имаше две жени, дъщеря и майка бяха. Майката беше по-отворена, дъщерята явно имаше така повече проблем, депресирана беше. Обаче те бяха изцелени в колената. А жената, която се молихме там с дъщерята по-точно, след това нещо на лицето и като промяна. Сега така забелязах, че имаше някаква промяна. Имаше болки в колената и ти изчезнаха. Да, за болките изчезнаха, но тя по принцип имаше някакво. А, нещо по лицето имаше. Да, имаше нещо като такова депресия, нали, чеше си и така по-свежа беше. След това отидохме към театъра и там седнахме на една пейка и те започнаха да минават. Имаше един мъж, който беше с един бастун и куцаше. Предложихме му, нали, да се молим за него. Той бързаше, но в един момент разбрах, че беше изненадан между другото, но в момента, в който започнахме да се молим, той имаше по-сложен проблем. Единият му крак беше къс доста и имал проблеми тук в ябълката. Да, и имал е проблеми на гърба и на коленете май беше. Да. И молихме се и трепереше. И молихме се за коленете, те Господ ги изцели. Ние се молихме тримата. И след това този мъж преживя едно такова на промяна и той имаше, трепереше му главата непрекъснато такова и това нещо спря. Той получи някакво освобождение, гърба му се освободи и когато тръгна да демонстрира ходене, беше съвсем различен, остави бастуна, без бастуна. И той беше така, прославяше Господа. Вярвал бил, дай Боже да е така. Неговия приятел. Неговия приятел беше много невярващ, той стоеше на другата пейка да го чака. И ние го извикахме, но той не, аз тук отрекал там, обаче ние отидохме при него. И тогава започнахме с мъм, той още не го болеше нещо, пък после го заболя там на коляно. И това коляно се изцели, слава на Господа. Пък той преживя растеж на крака. Единият му крак беше доста по-къс и той го видя. И са и укори, аз го видях, като беше един много изненадан. Обаче, в последствие разбрах, че той нещо хвана като вяра. Да. Той повече сякаш от другия мъж. Не си сега вижте. Да. И общо взето, нали? Да. Как се чувствате? Мотивирани ли се чувствате? Аз се чувствам много щастлива. Слава на Господа. Аз преживях освобождение. Слава на Господа! Искам да ви кажа, че ми се върна радостта от спасението. И да кажа на хората, които нямат тая радост, че имат нужда от освобождение. Казвам ви сериозно. Даже казах на една сестра, така се чувствам, че обичам всички. Ако не обичате някой, имате нужда от освобождение. Следващия отбор, Никити, кой ще от вас? Интересно, нашия отбор беше от нашия водач, ментор Ники, Вяри, аз и Цвети. Тя се включи. И интересно просто за колко кратко време, колко неща могат да се случат. Правя супер, значи, то стартира, излизайки още от ресторан България. Ники вика, ела тук сега почваме. Тяхме при една жена с бастун, за той заговори. Оказа се, че тя вярва, каза, аз съм
Бог е на първо място в моето сърце, имам внуци, смисъл такъв, има някаква травма от години, наред, катастрофа, някакво коляно. Ай, дай, Цеци, после се включи, молихме се за нея. И Цеци каза, че тук отзад коляното е било твърдо като камък. И по време на молитвата каза, че усетила как самото коляно се отпуска, просто става меко отзад. Вау. И жената се зарадва много и каза да продължаваме. Радва се, че има такива хора в Силистра, млади, които да помагат на хора така, да не спираме да го правим. И след това продължихме към парка. И Ники там се заговори с другите, с един дядо, докато аз пък в този време пък видях един мой приятел, че не напейка, доста отчаян. И отидах и му казах, нали, имаш нужда от помощ, какво се случва, всичко наред ли, вика, ние наред, нищо не е наред. Те гледаш в страни, тъжен, вика, не ми се прибира вкъщи, майка ми, баща ми, нещо там, мънкаш нещо, викам, дай си ръката сега. Викам, знае, че Исус те обича, вика, аз знам, нали, са такъв, просто с... Осъзнавайки го, дори с, може би, с тежа смисъл на сърце, викам, сега ще помоля за твоето семейство, ситуацията, аз не знам, викам, какво се случва в твоето семейство, но викам, вярвам, че това, което Бог има за тебе, е нещо голямо, нещо велико. И се помолих за семейството му, за майка му, за баща му, да има разрешение в ситуацията в дома му. И той е страх от това да се прибере, той е страх от това да се дори нещо да не му се случи, нали, да бъде премахнат от него. И го прегърнах после. Той така с, нали, дори разделих се така с една голяма усмивка, се разделихме. И след това продължихме Цвети, между другото, с заговори с двама нейни приятели. И ние се чуем кърмите и Цвети. Пълно време ген тя говори с двама нейни приятели. Ники отиди, запознахме се с тях. Едното момче е италианец. Българин италианец. В смисъл, който е 80-ден месец в Италия, нещо такова беше, нали? И Ники се помоли за едното момче. По-голем, по-възрастен, да. Имаше изкривяване в гръбнака. Или на крайник израсна. И италианчето стоеше отстрани, така гледаше, нали? Казва, това е един мой много... С доста така разбрен български. Казва, това е един много мой добър приятел, когато аз много уважавам. И докато Ники служи на по-възрастни и му говори за Бога, в същото време италианца започва да плачи неудържимо. Не го държим, просто не може да се дърна със тема редве. И аз така го прегърнах и викам просто... Но такъв... Викам просто, приема Божията любов. Исус те обича, приема Божията. И той още повече. Няма спирка, не може да се удържи човека. Беше невероятно просто. Каза, че просто се радва, че никога... Как каза той, никога не е срещал хора като... Не помня какво. Като тебе точно ли, като... Не помня какво казва. И каза, нека да станем приятели. Нека да станем приятели. Между другото, момчето е италианец, който е дошъл да живее в България. Ние имаме, в Варна имаме едно момче, което също е от италиански произход, само че е дошъл да живее в България. Това момче също беше от Варна. Нали, тая вечер пътуваше и ще ги свържиме двамата. Да. Слава на Господа! Просто... Той преди две седмица кръсти във вода. Да. Преди май повече. И айде за напред там за спатериците да разкажеш ти, ако искаш да ядиш, защото... Айде за Цвети, тя също получи... Изцеление в гръбнака. Едно от Мирон беше така, тя баба Стоянка, даже Ле Стоянка потвърди, че се молили за нея, че това просто е като че ли... Довършващи акт на това изцеление. Просто Бог е довърши днес. Кръчето израсна, рамото и се оправи гръбнака. Да. Беше доста изкривено и буквално... Тя хубаво сама да го разкаже, да го кажеш две думи. Искаш да го кажеш? Скажи само какво се случи с тебе, набързо. Две думи. Съпред си. Ами аз по принцип имам сколиоза, което е двойно изкривяване. Имаш е. Вече нямаш. Да, има. Да. Те се помолиха за мен, седнахме на една бейка, опънаха ми краката и просто виждах как един ми крак беше по-къс, а другия по-дълъг. И крака ми почна да израсва. И беше много хубаво. После едната ми ръка беше много по-надолу. И пак се помолиха и ръката ми все постепенно отиваше нагоре. И чувствах как има нещо в колената ми.
докато вървя и отзад в гърба. Слава на Господа. Слава на нашия стълб се изправя. И така малко и по-типълно предположих с пътуването из парка, засичайки с други тимове отляво, отдясно, отпред, отзад, тако е било всеки тъпо от някъде. Дясно, другия във фиал, другия отзад и отпред, всеки поел някого. И докато вървим напред, и Ники вика, ах, едно момче с патерци. Вика, вие сте сега тук на ход. И аз вътреш, докато отидем към сега далеко на него, един е пи и пуши, другите се смеят, малко на пияне или нещо такова, обаче то просто новото момче, всъщност не разбрахме, аз се приближих, викам здравей момчета, тъйте, аз съм Калян. И те така много дружелюбен, здравей, здравей, здравей. Викам, какво се случва, нали, с тези патерици? Той разказа, нали, кой е претърпял, че изпива някакви нещо, аз не запомнях точно. Фанта с метадон. Фанта с метадон. Притюпил ракия и водка едновременно и после влизайки в колата някакъв негов приятел, в жапката е имало фанта, той смисли, че фанта, но то било фанта с метадон. И това нещо го удря в краката. И му съм казал, че хубаво, че не те удара в главата, защото може да не това да е края. И го удря в краката и просто мисля, ходи малко така не... Всички знаеме. Да. И той Ники го похвана после. Пък неговият приятел до него, който пък пиеше бира, се обърна към Вяра, към Вяра и Цвети и нещо. Искаш да го разкажеш така, защото ти ще бъдеш по... Аз няма мога да го пресъздам твой разговор. Пак ти си седна. Ами на бързичко, той просто обърна към нас, пита на колко сме години, така по-регулатичко от начало. След това пита дали сме вярващи, понеже по-рано питали сме от Евангелска църква, ние му отговорихме, след това пита дали сме вярващи. Аз казах да, че вярвам в Бог, той пита дали това ми помага, аз казах, че определено ми помага, че това е всичко за мен и без Бог, аз не бих била човека, който съм. На него беше интересно защо това е така, аз казах, защото изборите им биха били други. Съответно хората около мене биха били други, нямаше право да съм на това място, изборът би бил друг. И сега нали живея за него и аз го питах той дали вярва, той каза, че той вярва в дявола. При който аз казах, това е супер, нали, много интересно, те защо вярваш в дявола, значи със сигурност вярваш в Бог, защото дявол без Бог просто няма никакъв смисъл. И той млъкна и към аз всъщност не се бях замислил, че е така. И аз към просто ти си избрал да вярваш в него, аз съм избрал да вярвам в Бог, нали? Това е избор, който всеки човек взима. Той като се каза, Бог ли живееш? Аз казах, да, за него живея. Ами ти за кого живееш? Той каза, ми аз живея за себе си. Викам, да. Нали? Това са трите варианта за Бог, за себе си или за дявол, обаче нали? Това си има последствия. И съответно той започна да цитира Библията, което беше много интересно, тъй като в началото беше, просто не искаше изобщо да подлежи на разговор, след това започна да задава въпроси, след това сам започна да цитира Библията, което аз нали не го очаквах и се стигна до там, че нали, той сподели всъщност, че даже е учил в библейско училище 2 години. И имаше доста познания и имаше много правилни, дори и така вярвания, каза, нали, че неговата приятелка пръска със светена вода, нали, че това всъщност е идол, той не вярва в водата, в иконите, в свещите, нали, че имал сблъсък и не е това нещо. Аз му казах, че ние сме по същия начин, нали, че вярваме в Исус, в Библията и нали, това е истината, в която ние вярваме. И мисля, че този разговор не беше случайен и се надявам наистина това семе да избута лъжите, да произрасте истината в него и да се завърне от дома. Това беше разговора, но действително беше по-смечен, започна да говори за Бог, дори как нали, го е преживявал в живота си и определено се тръгна по-търсещ и по-отворен в началото. Значи от Бог имате ли още да скажете? Ами май няма. Те после мъчат с патерица, искаш да тръгне след това, защото никак не отиваме на роди. Той ви казва, добре, вика, ние ще дойдем с вас, тъй, тъй, тъй. Че има някой друг отбор го засяга. Да, някой друг отбор после ги засягаха пак. Да, да. Той е отборната работа. Единия почва, другия довърша. И преди това пак някой да беше. Да, да преди пак някой предлото и може би три отбора бяха отбора. Ние бяхме първи отбор. Които го срещнаха, той е лъкатушещ. И помолихме се, видимо лъхащ на каквото е пил, помолихме се и той се двумеше дали да вярва или не. При първия разговор приятелите му видимо изобщо седнаха на 5 метра от нас, да не кажа 6. Но бяха се заинтригували
кои са тези? Аз бях в отбор с Леля Стоянка и Леля Ванчи. И те си така, кои са тези, които се заинтересуваха за този, който е 23 краката? И аз като по учебник се помолих така за него, представих се и казах, аз сега направи нещо, което не си правил. Ами, вика, бе, аз съм пил, как да направя нещо, което... Викам, дай ми патерите, не, ще ги носа двете под мишница. Викам, няма значение, искам да тръгнеш без тях. Добре, добре, не ми ги даде, но тръгнала като шейки, но тръгна без... Вика, отдавна не бях вървяла така, изобщо, нали, без патерите, защото това е трайно поражение. И след това отидахме при неговите приятели и те просто... Първия досег беше пълен сблъсък със съмнения, кои сте ви. И след това после казаха, че някои били в Айдемир, ходили, други път са вярвали, но нещо е станало. И ни тръгнахме, усетихме, че до там и тръгнахме нашия отбор и на последния, който е останал там, те са казвали, моля ви извинете ни за поведението ни пред другите две, които тръгнаха. И ние ги благословихме по пътя, помня с Леля Стоянка, казах, нека Святия Дух сега да работи. Ние тръгваме, но ти Святия Душа, вярваме, че при полагането на ръцете ти си там и работиш. И идва втория отбор, знаете какво се е случило. След това видяхме, че третия отбор ги заклещи при Толя. Какво е станало, не знам, аз се върнах при приятела, който е бил на библейско и му казах, нещо май не може да избегате от Божията благодат. Така е, така е, заклещите не се отсякате. И точно след разговора с тях, викаме, нека вече трети отбор виждаме ги заклещва, викаме за нас и тръгнахме да се молим. И всъщност Бог ни доведе до две жени, до извора, до Шабравана, който е до там стадиончето, което е. И се помолихме и едната от дамите е тук. Ако желаете да кажеш какво Бог направи с тебе. Много е радост. Да. Благодарна съм. Да, просто тя каза, че имаше болки в коленете и главоболие. И ние се помолихме. Буквално се запознахме и казахме, че искам се помолим и те. Аз първа нитътно се оплаквахме от какво, нали, не боли. И буквално прегърнаха това, което Исус има за тях. И ако желаеш ти с две думи да кажеш? Не. Да, и просто сме много благодарни на Господ за това нещо. И беше истинско удоволствие да видим какво Господ работи и да видим как Господ работи в другите тимове и където да мръднеш и спарка, хоп, тимове. Това е. Но преди да бъдем в тимовете, не знам кой от всички ще свидетелства за дамата, за която ходихме и се молихме за нея. Всички ти мое ще свидетелстват? Не, за жената с рака, където бяхме попадали. А, добре, накрая аз ще... Или лицето ще даде свидетелство. Добре, това е. Или ви, по-скоро Марто ще даде, да, това е. Сега... Само още... Да, давайте, да. С нея имаше още една приятелка и тя беше болна от каза киста 3 см на бъбрика. Да. И Леля Стоянка каза, аз избутаме тя да се моли. Не ми беше много комфортно, но викам, окей, път на всеки, който напира да се моли в името на Исус. И огнено се помоли и жената каза, че тая болка е спряла. Да, и каза, успокои ме. Успокои ме. Почна да пипа, да. Пипа и вика нещо. Тя вече е няма. Така че слава на Господа за това, което прави. Следващия тим. Мистър. Ето идва следващия тим. Здравейте. Аз съм Светослав от Русе и имах доста препятствия преди да дойда. Беше ми спука на гумата, щяха да ме блъснат и т.н. Значи трябва ти да радвам. И като дойдох, аз първо приказвах с Ники. Аз съм вярваше 5 години, но след като седнах, трябва да кажа, молил съм се за доста хора и те са
Има ли изцеляване? Било то около боле, било то други неща, болки, стомаха, грип и някакви такива. Но винаги съм имал един стопер, за да изляза на улицата. И аз го споделих на Ники. Стоперът беше такъв, че ако ти се моля за някой, той ми каже, да, добре бе, ако твой бълкът е толкова силен, ти що си още в количка, примерно. И аз нямах отговор на това нещо, в принцип. И това ме запиваше, но вярвам и знам вече, че това е лъжа на дявола и се е опитал да ме спре. Та, ние излязваме с още една сестричка, защото бяхме да... Ако отидем към друг отбор, ще да станем много и отиваме двамата. И тръгнахме да търсим хора, нуждаещи се. И първият човек, който отидохме, почнахме да говорим с него. Той, аз го виждах просто, че е водил и страдал живот. Не знам, Бог ли му да е, не мога да го обясня. Просто го виждах, че болката му е вътрешна, не толкова външна. И почнахме да говорим за Божията любов, за Исус и благовестието като цяло. И той каза, аз преди, нали, аз казвах за катастрофата, как Бог ме спасил и как съм умирал на операционната маса и как съм го видял, защото имам свърхъестествено преживяване с него. И почнахме да говорим за това и той каза, и аз преди 20 дена се връщам от този свят. И почнахме да говорим и виждах сълзите в очите му, така че е загубил жена си и т.н. Тежък живот принципно. И молихме се за него, посяхам благовестието, молихме се за него и след това продължихме нататък. Видяхме един дядо, молихме се с него също, за него се молихме. Говорихме след това с друг човек пак, който се разплака на няколко пъти, молихме се, говорихме за Божията любов, благовестието. Като цяло, после стричката ти при две девойки, които бяха на видима възраст 18-20 годишни. И тя сама отиде, пък аз ти го преследващия. И тя също им благовества, говори за Бог и за неговата любов като цяло. И тя можеше много добре да разбере, защото е на години. След това продължихме и попаднахме на голяма греда, както казвам. Шести номер беше един човечец, който да беше много труден. В смисъл, Бог му води да го разкарам навсякъде, по всякакви теми и т.н. Той отричаше. И Бог ми вложи да му свидетелствам като цяло, защото нали, каза се, че ние победихме чрез нашето свидетелство и кръвта на Агнето. Аз, вие не ме познавате, но аз бях много лош човек и съм се занимавал с много глупости преди това, при все, че съм бил и мисиомарен преди това. И след като повярвах в Бог, той ме промени коренно, аз съм съвсем различен човек. И свидетелствах, той слушаше доста с интерес, опитваше се да оборва, накрая позамълча, но мисля и вярвам, че посяхме наистина словото на благовестието. Библията се казва, че той е силата за спасение на всеки, който вярва. Смисъл, ние не сме направили кой знае какво, но самото слово то ще работи. Като семе. Да, след това продължихме. Имаше още хора, имаше една жена, още един мъж. И след това отиваме до един дядо Георги. И говорихме, благовествахме и така нататък и накрая говорихме в молитва за спасение. Да, слава на Бога. След това още един дядо Неделчо и него говорихме в молитва за спасение. И така, беше много яко и много изпълващо. След това се молихме по пътя за още двама, трима непълно вече. И така, беше уникално. Други отбор? Айде, ама. Давайте, желаещи, които са по-късноречиви. Само на гости. Да. Не
смявам, обаче вероятно, че Господ ще да даде така думи, с които да разкажа за нашия отбор. Първо искам да кажа, че снощи бях изключително много насърчена от всичко от това, което учиха братята. И по време на общата молитва аз в мен имаше вяра за изцеление, отидох си вкъщи и сутринта започна да боли главата, стомахът ми беше наред. И накрая реших да си, макар че нали, устоявах с вяра, че в името на Исус съм изцелена, премерих си кръвното и апарата направо ми е като 166, което никога не е било. Обаче, все пак аз имам някаква опитност и си казах, това са атаки. Това означава, че трябва да продължа напред, че колената ще бъде много голяма. И обажда ми самата приятелка и казва, че и тя има атаки. И казвам, виж какво, това не са случайни неща, трябва да отявам и на правилното място. И така постъпихме, и тук доста време боля главата. И две сестри се молиха за мен. Сега, слава на Бога, нямам главоболие, вярвам, че кръвното ми е в нормални граници. И сега по същество за разходката ни в парка. За мен беше изключително благословена. Валя е, нали може Валя да те нарича, страхотен гид и започна с така, много точни инструкции. Ние в началото се притеснявахме. Но, как беше всъщност, да, първо срещнахме едни млади хора и тя на практика ни показа как нали, да подходим към тях, как да разговаряме с тях. Те бяха много отворени децата, тя се моли с тях, за тях аз съм сигурна, видяхме всички, че бяха докоснати от Господа и двамата, след което продължихме и кой беше следващия Мехмет ли беше? Семейството ни беше, да, и едно мило семейство на съпругата, ръчичката ѝ беше искрена. Аз ги забелязах още когато правих разходки нали, с ръчичката, с две ръчица. И тя лично беше изключително отворена към Господа. Просто се удоволствах как тя приемаше лицето ѝ грейна. Накрая имаше молитва за покаяние нали, от нейна страна, като се надяваме, че съпруга ще бъде нали, отворен. И дадох и моя телефонен номер, като нали, и казах, че ако има нужда да се помоля за нея и да разговаря. Тя беше изключително отворена за Господа. Лицето грееше просто, всяко се представим се още нали, и вярвам, че Господ ще продължи да работи в нея и в семейството. Господа. След това отидохме при един мъж, като това да го казвам детекция. Ние като жени така малко бяхме притеснени как точно да подходим и Петя, нашата сестра в Господа, помоли нали, Валя да не демонстрира как това се прави. И разговорът беше наистина поучителен за нас, страхотен. Накрая този човек показва, че и той не знае какъв е всъщност, защото е с християни израснал и има някаква представа нали, за християнството, за мюсюлманството почти не, каза той. Но когато основното е, че когато накрая тя, той сподели, че има 4 байпаса и когато Валя се помоли за него, видяхме как той беше докоснал, каза нещо ми проволи като че в сърцето. Може ли да... Да, за ново сърце. Може ли да те прегърна? Може ли да те прегърна? Да, видяхме, че беше докоснато изключително много от Господа и ние му казахме, че ще продължим да се молим за него. И след това отидохме до... Тогава вече Валя каза, вие сте наред. Отидохме до туалетната, видяхме там една дама и тя каза, ето това е жената за теб или за нас. И тя беше много така учтива жената, като я погледна, още ми се усмихна и казвам, добре, сега какво да говоря? И виждам, че тя едната и ръка така, като че не е оправа достатъчно добре, като че ли държи така изкривена.
И казах, ръчичката ли те боли, какво ти има? И тя вика, да, имам счупвания, 4 пъти ли, каза тя. И аз си казах, ами добре, мога ли да се помоля за тебе? Тя веднага откликна, да, може. Сложих си ръката, помолих се и попитах я как се чувстваш, като си мислех, че ще ми каже, ми, а тя каза, ма добре, много добре, нищо не боли. Нищо не боли, аз сега сама не можах да тогава. И след това, викам, добре, ако искаш още да се помоля, да, да, моля се, тук се помоли за тази част. И тя, аз се помолих, тя буквално започна да ми целува ръцете и каза, колко пари искам и какви пари. Беше, не знам, казвам, това е Божията сила, Господ те обича, след което Валя води в молитва на покаяние, просто аз се разплаках просто от мощта на Господа. Да, и тя започна да плаче, да споделя да за проблемите си. Не знам, за мен това наистина е нещо невероятно. Невероятно. И вече последната среща беше с тези двете момчета. Тя при нас бяха двама. Да. При нас бяха. Да. И това момченце, което беше спатър, сега го забелязах още като седяха на пейката. И първо Петито говори с него. Той така подхвана разговора, нали, за свръхестественото, при което в това време обаче, докато тя разговаряше, му се обади някой, той започна да крещи, нали, да се ядосва, ние всички го успокоявахме, но вижда се, че това дете има добро сърце, има, че е нещастно и че има нужда от Господа. И така Валя му служи, за той започна да се движи малко по-добре, отвори сърцето си, разказа много неща за живота си. А другото момче стоеше отстрани. И май някой го попита, искаш да се молим за теб, обаче той каза не. Как се казва, някой го попита, как се казва, Росен. Като каза Росен, нещо с мен се навърза и казвам, това му част го познавам, той е на една моя приятелка колежка, нали син. От там нещата тръгнаха в друга посока. Той се отвори пред мен, смятам, нали, както и пред нас. Започна да разказва за проблемите си. И казвам, добре, не искаш да бъдеш свободен. Как да не искам, казва, обаче не мога. Ето преди 2 седмици отново ме вълниха. И добре, молете се за мен, обаче трябва да седна на пейката. Оттам разбираме, че той е нали, това, което казвате. Всъщност не библейско училище, той е учил 2 години в нашия институт на учителски. Там е изучавал, нали, и Библията се дава. Да. Да, и наистина имаше много познания, много въпроси задаваше също и за дявола. И в края на крещата всичко завърши според мен прекрасно, защото той склони да се молим за него. И каза, че след като сме се помолили, се почувствал веднага по-добре, И аз съм сигурна, че Господ ще се продължи да работи. Макар че казваш, вие сте много мили, много хубави хора, но това са... Не вярвам това да е Бог, това си ти. Не, викам, не съм аз. Аз наистина искам да ти помогна, но Господ ти обича. Да, имаше едно такова изречение. Той самия разбира, че е отхвърлен човек, така не... луза, като се казва. И казвам, не, Господ не ни дели. Той обича толкова на дете, колкото и мен, да кажем, колкото и мама, тачето, понеже ти познавам, нали, родителите. И така, аз просто нямам думи за милостта на Господ. Аз даже няколко пъти казах, че за мен това е най-прекрасният ден в моя християнски живот. Аз искам само да допълня кратко. Ама трябва да излезе, защото... Защото някой ще каже, а ти сина ли? Може ли да бъде? Аз искам само да допълня, че ние преди да тръгнем, се събрахме 4-те за ръце, се хванахме и се помолихме кратичко. Бог да отваря сърца и Бог да ми води при хора, които трябва да бъдат достигнати. И аз първейки просто се спира погледът на някой там, той Ники Нисонеска спомена за това. Той Бог те води просто до някой. Нещо има предвид за него, аз не знам точно какво е. И те сестричките даже казват, откъде идва това, което говориш. Аз не знам какво ще кажа. Аз когато отида да отварям устата и Бог почна да говори. Аз благодаря на Бог, че срещнахме толкова отворени сърца днес. Просто имах чувство, че тия хора чакаха някой да заговори, да им каже Бог го има и се случваше нещо.
И бяха готови, и като ги попиташ, искаш ли да предадеш живота си на Исус? Да, искам! Да, искам с някакъв купнеж в тях. Толкова много хора за достигане, има толкова работа за вършене, има цялата слава на Бог. Да, аз лично съм много насърчен, защото и аз още имам много да уча. Цялата слава е за нашия Бог. Не казвате ли, че има още 4 месеца до жътвата? Аз ви казвам, жътвата е побелява. Господи казва. Още някой? Останали, Цецо, ви? Вашите? А, ви сте заедно. Добре, и за една тези гарала, да. Ами то не е заказване. До нас не е заказване. Не се чуди откъде е да започнат, но и двете са хубави. Ние имахме оговорка с нощи да отидем да посетим Галя. Знаете от тези, които са църквата, знаете, че ние постиме доста време за... Така имаме една много сериозна атака за 4 болни от рак, като 3 са част от църквата. И за една жена, която ние познаваме, Магдалена от Варна, също болна от рак. И много усилено постиме, молиме се, воюваме, застъпваме се, ходатайстваме да бъдете изцелени. И трябваше нощо да я посетим, но така няма никой вкъщи, аз не мога да стана да ви отворя, да ви... Така, защото дъщеря е била някъде на рожден ден. И уговорката беше днес в 1:30 и аз се притеснявам, защото ми стана 1:05, 1:10, 15, 1:20 и аз... Може съм на тръгне, защото да можем да отидем. Защото те очакват и би трябвало да сме точни. И когато отидахме, тя така беше седнала, беше изправена, посрещна ни и нейната племенница. И ние сме ходили преди това, сме се молили в тях. Окуражавали сме я, по телефона на Цеца навече 2 часа говориха и се молиха. И това става в... беше една събота. Аз четах и се подготвях и се легнах късно. Събуждам се в 1:30. Жена ми я няма. Отивам тя в хола, ходи, се моли, говори по телефона. И аз като се разсъних, четах до 3-4, легнах да спа, станах малко по-късно и така. Едно шанфъл беше не си на себе си, когато си е преуморен. Но така ли, че ние поддържахме, поне сме доста близки с нея през тези години. И съвсем накратко споменахме, че сме дошли да се застъпим за нея. След молитвата тя просто грейна, усмихна се, както ми стани и ходи, и тя започна да се разхожда. Излезе племеницата и гледа невярва се, това се появи дъщеря й. И те грейнаха, като ние не сме виждали много тотан. Тя беше в болницата в София. Така беше започнало, въпреки многото окружаване, нещата да се влушават. Но ние стоим в вяра за нейто напълно изцеление. Значи рака е изяла костите и тя има пирон, който костите стоят само на пирон. Цветито като е пригърна и тя се очуди, че... Да, имаше сила и защото тя стана с димки, казахме, да, тя като вече не лати пак, вече не лати пак. И как ми става и прислужа и тогава, почва да готвиш. Тя се смееше, радваше се, просто коренно различен човек. Знаете те, които не знам, поне предполагам, че сте виждали хора, които са болна трак, как ослабват, свиват се, лицата им са недобре изглеждащи. Така че вярваме в нейното изцеление, вярваме в всяко едно изцеление. Това, което обаче се случи с нас, предпочитах той да го покаже. Ние трябваше да отидем, ние имаме, как да кажа, хитър, мъдър план. Отидем в болницата, там където е пълно с болни. Логично е. И настроихме се, отиваме в болницата и знаете ли какво стана? Нито един човек. Те са тръгнали с парка при нас. Обиколихме, защото двора е много голям, не знаете. Обикаляхме, няма и няма. Където да се обърваме, просто нямаше хора. И аз така ми даде един стих на Иоанн Кръстител, като ми казва, Лоро, разбие хидни. Кой го предупреди вас да бягате от тилищия гняв? И кой ви предупреди да се скриете? За да не бъдете изцелени. И само като излизахме точно зад бърз за помощ, мина един човек, който попита и той отказа. Тогава решихме да отидем в парка. То няма просто... Ние вече ушета. И отидахме там, където и да минеме. Ние почнахме от към Райчев, от към хотела. Или няма хора, или когато попитане, здрав съм. И това, което ме окоръжаващо, можем сам за един, той е Георгин, който най-вероятно
Вие сте се молили, ние видяхме, че той се премести просто от едното место на друго. Ние явно разорахме, подготвихме почвата и той възрастен друг беше 85 години, пък много свеж, такъв жив. Започна да ни разказва спомените си, като ви умряхте, войната, дявол, но беше много хубав, много слава, така че вече. И така, но това, което аз мога пък да видя, той чисто пророческо, един град на изцеление. Амин, амин. Просто един град на изцеление. И знаете, това не е случайно. Ние дълго време се молим и ние го изповядваме. Така че те, които са другите общества, ние градиме царство. Молете се с това, вярвайки, че сестра е град на изцеление. Да бъде. Да бъде. Град на милост, град на любов, град на святост. Да бъде. Това е било през годините, нашата и лична молитва, но и на те, които са близко около нас. Или сме ходили горе на кръпостта, сме плавили години, наред да притягали ръце, да сме се молили за този град. Или пък ходяки из града, плавяйки ръце на сгради, сме искали тяхното освобождаване. Сестра, град на изцеление. Амин. Бог ви е благослови. Амин. Добре. Един извод да ви... искаш ли? Ела. Моите любими. Когато ходихме с мама да се молим, почти нямаше хора, и на нас не беше много мъчно, обаче като отиваме и аз видях тази жена. Един от отборите се моли за нея, тази пред туалетната с престилката. И когато се молихме за нея, тя каза, че я болят краката, нали така? И аз се молих за тях няколко пъти и тя се почувства по-добре. И каза, че се правили операции на гърдите и на ръцете, а пък мама се помоли за всичко останало. И тя много почувства така, че сякаш се чувства свободна и че усещала нещо като топлина, нали? Амин. И почна да плаче и каза даже, че ще начерпи и каза вторник на обяд да дойдем пак. И да, защото каза, че ще ходим на физиотерапия. Да. И всъщност, всъщност, може би не сме учили преди вас, защото тя тогава, вие като казахте, че се е покаяла, нали, може би не сме учили преди това. Нали, тя не знаеше по-рубитни сме. Да, и тогава каза, че в понеделник ще ходи на физиотерапия, обаче обясни как нещо е почувствала така, каза през цялото и тяло така някакво нещо да минава. И каза, че в понеделник, нали, каза ни да учим. Да, но понеже каза, че в понеделник ще ходим на физиотерапия, сега, нали, няма да дойдем понеделник, ще дойдем вторник, за да видиш, нали, да ни кажеш вече, че си добре. Божията физиотерапия. Да. Да. Може ли да поканя след да седите всъщност? Той е изцеление от вчера също. Структурно изцеление, така наречено. Слава на Господа. Много обичам да свидетелствам за чудесните дела на Господ в живота ми и на близките ми. Но последното свидетелство искам да кажа. Снощи, като се молихме тук, аз видях си крака, на десния крак имах едно кокалче. И сега го няма. Може да го покажеш, да го видим? Къде беше кокълчета? Тук беше, и сега, но сега го няма. Сега изобщо го няма? Няма. Кой го прибра? Господ Бог. Амин, амин. Слава на Господа. Отдадем слава на Господа. И сега... Вярвам, че сте насърчени. Може би ретроспекцията е такава. Час и половина до към 2 часа работа. Има няма колко 20 човека да са активните. Това е долна. 20-25-30 човека. И ако трябва да сме още по... как да кажа, да сме по-статистически така. И да се изразя, примерно между 15-20 човека поне.
грубо казвам, са били по някакъв начин повлияни от Бог. Повлияни. И нали, най-важният извод е, че трябва да знаем, че нямаме нужда повече, да имаме повече от Него като количество, а Той има повече нужда от нас. Той има нужда повече от нас. Тоест, повече от нас да, бъде, да бъдем Негови. По-голяма част от, него, от нас да бъдем. Нека да направим почивка, няколко минути, и после да ще продължим. Ники ще освободи Слово, това е специална мисия за църквата тук, ще освободи Слово и ще продължим да го имаме, тъй като... Моля? Не сте уморени, така да? Не сте уморени? Добре, чудесно. Сигурно, така ли? Добре, слушаме. Добре, тогава Бени, ела да направим малко изпори и продължаваме нататък. Да разпалим духа в нас. Апостол Павел казва на Тимотей, разпалвай дъра, който получи чрез полагане на ръце. На... Единственият дар, който се получава от Новия Завет, това е дарът на Святия Дух. Mm. Дарът на Святия Дух, т.е. разпалвай. И един от начините е този. До коя страница стигна? До коя? От тук почва, 8-ма страница. Може всички да станат. Да. Аз съм винаги силен. Никога не съм слаб. Слабостите на плътта се изявява Божията сила. Затова, признавайки слабостите на плътта, аз уповавам на Божията сила. Бог се изявява чрез мен в Слово. В дело, в любов. В говорене и на практика. Аз въплъщавам любов. Аз ходя в любов. Не държа нищо срещу никого. Аз мисля и вярвам най-доброто за всеки човек. Аз прощавам, затова съм простен. Аз показвам милост, затова получавам милост. Аз давам без очакване. На всеки човек. Без да осъждам. Без да решавам. Без да избирам кой заслужава и кой не. Аз гледам на всички хора през очите на Христос. Той е мой Бог и аз съм Негово дете. Той е
Синко и Сега, Сирено и Слава. На Бога в този свят. На Бога в този свят. Аз съм зрял. Не съм плътски. Аз съм духовен. Амин. Добре. Брат, остави камерата. Удоволствието да приемем слово от Господа. Ами, това, което вярвам, че Бог иска да каже на събранието тук е, че първо виждате числото 200 и числото работи, когато няма какво да отпречи. Предстои чистка от неща, които не са негови. Предстои сериозна чистка от неща, които не са негови. От плътски неща, от фалшиви доктрини, най-различни. И това, което вярвам, че той желая от всеки един от нас е да премерваме времето си, как го използваме. Защото времето, което, с което ние разполагаме хора, е лимитирано. Значи всеки един от нас ни е дадено определено време, докато сме тук. Какво ще направим с това време, зависи от нас. И как ще го употребим и изборите, които ние ще направим. И най-добрият избор, който ние можем да направим, е да го върнем това време обратно на той, който ни го е дал. И това означава, това е малко брата така днеска сутринта, нали, спомена за умирането за нас. Искам да кажа, че Божията сила е безусловна, когато има вяра. Но трябва да внимаваме дали ние като нейни носители ще можем да я носим дълго време. Защото ако човек ходи в Божията сила, и това са времена, които предстоят просто защото Господ движи църквата по този начин. Ако ние не сме напълно мрели за себе си, е проблем. Защото можем да изпаднем в гордост, можем да приемаме неща, които не са наши, защото просто трябва да го разберем това нещо, че всичко е от него и за него. Ама всичко! Всяко едно нещо. Всеки един дъх, който всеки един от нас в момента диша. Всеки един удар на сърцето ни е даден по Божията милост. Не го забравяйте това нещо. Предстоят времена, в които ще събихри Божията си. Обаче не забравяйте, че Исус казва, че много хора един ден ще дойдат пред Него и ще му кажат: Господи, аз не правих ли в Твое име това. И Той ще каже на много хора: махнете се от мен, вие, които вършите беззакон, аз никога не съм ви познал. Така че трябва много сериозно да се замислим и да погледнем в самите себе си какви са мотивите за това, което вършим. Какви са мотивите? Дали е искрена обич към Бога и към хората, или има нещо друго? И ако има нещо друго, да застанем пред Него с просто отворени сърца и да поискаме помощ. За да може да не сме просто редници на първа линия, дето падат, ами да сме воини, които стоиме дълго в битката за много хора. И стоиме твърди в битката. И от тук
ще ви напомня притчата за, за почвите или за, за семената, която за мен в този случай напълно напълно е модерна сега. Защото Божието Слово наистина е семе. Наистина е семе. Но да не забравяме, че има само един вид почва, който, който е благоприятен. Всеки друг не става. Всеки друг в, в един момент отпада. И това, което Господ ни е дал да носим сега, нали, на вас, е наистина чудесно. Ние се радваме, че, че, че го носим. И обаче не забравяйте, че това нещо е просто едно свидетелство за това, кой е Бог за, за хората и за нас самите. Че Бог е изцелител. То не е просто нещо модерно, което правим днес в църквата. Нали, не е просто едно течение. Това е нещо, което което от тук нататък само ще ескалира. И изцелението, ако има пет пръста в, на ръката, не казвам, че са толкова нещата, но изцелението е един от тия пръсти. Значи има много други неща. Има много други начини, по които Бог иска да ни се изяви на нас самите. И да познаем Него като, освен като изцелител, ами като всички други имена, с които Той се нарича. Той иска ние да го познаваме, хора. Не го забравяйте това нещо. И всъщност продължителното ходене в сила и въобще ходенето с Бога идва от това, пак се връщам на това колко сме умрели за себе си. Значи, наистина трябва да направим разбор на времето си. Как го използваме. Защото ние не сме наши си. Съответно, ако ние не сме наши си, нашето време не ни принадлежи. Нищо не ни принадлежи на нас. Значи, аз лично съм направил избор в живота си да изолирам всичко, освен Божието Слово. И това е, вярвам, че е нещо, което е просто задължително. Защото, вижте, Божието Слово е вечно. И Бог е вечен. И вечността с Него е реалност. Обаче, времето, което ние използваме тук, трябва да се замислим как, как го, в какво го инвестираме. Дали го инвестираме в вечността и в Неговото дело, и в това да го опознаваме повече, или го използваме за плътски неща, които само ни ограбват, които само ни ограбват от, от Него и от Неговото, от неговата, от Неговите благословения. Защото Бог ни е дал всичко. Обаче ние трябва да се протегнем да си ги вземем тия неща. И единственият начин, по който можем това нещо да го направим, е ако пуснем всичките други. Защото не може в една ръка да държиш нещо и да се протегнеш за нещо друго. Не става. Не може. Всъщност Господ няма да, няма да, да иска от нас да... Защото Той казва, който иска да ме следва, какво трябва да направи? Да се отрече от себе си. Значи Исус дойде да ни освободи от нашето плътско естество, което Той, аз съм сигурен, че просто въобще не го харесва това нещо. Защото, вижте сега, Исус е радикален. Вижте какво направи за нас. Вижте каква радикална любов има Той за нас. Мислите ли, че Той не купне да, да, да пребъдваме с Него и да прекарваме време с Него повече? Време в молитва, време със Словото, време в което Той да ни се изяви и, и да покаже, и, и да ни покаже кой е Той и кои сме ние в Него. Защото това е, това е идеята на цялото нещо. Това е идеята на цялото нещо. И другото нещо, което е, пригответе се за това да правите ученици. Не
не да правите само улични изцелители, ученици. Това е което Исус иска. Той иска всичко, което ние знаем, да научим и другите му. Защото и най-вече, не забравяйте, Павел показва, че всичките неща ще спрат. И пророчествата, и целият списък, който е там. Знаете какъв списък? И кое е единственото нещо, което ще знае? Така, затова нека хора да погледнем в сърцата си и да видим какви са ни мотивите. Защото Божията сила работи, защото Бог обича хората. Не защото ние сме супер вау. Просто това е формулата за успех. Благодаря. Благодарим на Господа. Жители, как става баланса? Може и трудно един човек да го направи. Обаче чрез различни хора, чрез различни хора, които се появяват. Точно това в Коринтия обяснява апостол Павел в плътската църква. Че тези дълги, които се виждат, той ги раздава както ме угодно. Има и предвид следното, че когато се съберем заедно, ситуацията, която обяснява следното, заедно сме събрани за някаква нужда. И на един може да даде знание, на друг пророчество, на друг изцелител, дарба или каквото и да. Но това всичко идва от един, от Святия Дух, който е в нас. Нашата работа е да го разпаваме и да обновяваме ума си. Сега аз имах такъв въпрос, дали да продължавам, защото има материал. Много има. Има някои много съществени моменти, някои от тях ще ги кажа утре. Но сега смятам колко е часа. Само 7 пъти. Тоест имаме време, така ли? А да запаем. Почивка да направим? Не. Да. Учих няколко пъти. Почивка! Учих забележка, това че дресирам и... Да, да починат хората. Защото час и нещо се видим. Зай няма проблем. Добре, 5-10 минути почивка и започваме малко. 5-10 минути.